типичната леща на 20 годишен човек. С която пациентът ще бъде щастлив. Безплатна за пациента, лесна за имплантация за хирурга и близка по свойства до естествената. Жълта асферична леща, изработена от хидрофобен материал, която дава предвидими резултати при биометрия. Многофокусна леща, която да е на базата на Clarion. Лещата, която дава независимост от очила без компромис. Перфектно зрение надалече и безкомпромисно за четене. Идеалната леща е според професията и според изискването на пациента. Пациента да вижда на всички разстояния, да нямаш зрителни смущения, да е лесна за имплантация, да е удобна на хирурга. Идеалната леща е тази леща, която кара пациента да се усмихва. И Clarion е една от тези лещи. Clarion е подходяща за абсолютно всички пациенти. За всички. Няма възрастова граница. За всички възрасти. Всички пациенти. Бих казала за всеки. Clarion е подходяща за всички пациенти, които желаят качествена монофокална леща. За всички. За всички пациенти, които са склонни да направят компромис, да получат перфектно зрение надалече, но да четат с очила. Особено подходяща е за пациенти, които имат диабетна ретинопатия, при които очакваме някакви проблеми, пациенти, които имат тежка форма на макулена дегенерация. И наистина при тези пациенти постигаме доста добри резултати. За всички възрастови групи, за всички професии. Моите пациенти са изключително щастливи с Clarion. Някои от тях имат и едно доста добро зрение за средни разстояния. Чувстват се прекрасно. Имат много добро зрение при фотопични и при мезопични светлина, мезопични условия. Няма глери, хало при нощно шофиране. Пациентите нямат абсолютно никакви оплаквания. Щастливи, радостни и свободни. Отлично. Чувстват се щастливи. И го препоръчват на техни близки и познати. До сега не съм чул оплакване от тази леща. Основното предимство на Clarion е най-високото ниво на прозрачност, съчетано с най-ниското ниво на отблясъци от светлинни източници и съм възхитен от нейната стабилност. Това е премиум монофокална леща. С нея се работи изключително лесна за имплантация и изключително добре се центрира в капсулния сак. А новия материал Clarion е по-добър за нашите пациенти. Намирам разлика в чистотата на материала на лещата. Изключително прозрачно и с много добро качество. Имам пациенти, на които е имплантирано на едното око IQ, а на другото Clarion. Те отбелязват, че с Clarion виждат значително по-ясно и чисто. Наистина уникална монофокална леща. Изключителна стабилност. Материалът, от който е изработен Clarion, е много приятен за пипане. Clarion е лещата, която ми създава изключително удобство. Това е може би единствената леща, която с едно движение попада точно там, където трябва. Перфектната монофокална леща. Кристално. Символ на спокойствие. Предвидимост. Без компромиси. Кристална. Перфектна за зрение надалече. Супер леща. Решение. Моята монофокална леща. Моята оценка е 10. 10. Моята оценка е 9,5. Моята оценка е 10. Мотивиращо 9. 9. 9, винаги може и повече. Бих казал 9, за да ви оставя 10 за следващата леща, която ще бъде още по-добра. 9,5. Аз винаги оставям малко аванс. Лещите на Alcon са първия мой избор, когато предлагам на пациентите имплант. Разбира се. Убедено бих препоръчал Clarion на моите близки, защото тя е вътрешната леща, която функционално най-много се доближава до естествената леща. Да. Да, разбира се. Да, определено. Да, аз имам близки, които са оперирани с леща Clarion. Първата леща, която имплантирах, Clarion, беше на моята тъща. За мен това е избор номер 1 при монофокалните лещи.